град сме и промоциите продължават. Всяко закупено АТВ над 250 кубика не продавам, а подарявам малко АТВ 50 кубика, кросче или АТВ. Днес ви представям Suzuki LTZ 400 кубика в изключително състояние, като ново. Без нито една забележка. Документи за регистрация в КАТ. За КАТ съдействаме. Нека го запалим да чуете. Имате две АТВ-та на цената на едно само при нас. Студентски град.